Днес съм ви приготвил една викторина на тема любима наша София. Колко са лъвовете на Лъвов мост? Естествено, 4. А колко са 5-те кюшета? Вие сте невероятни. 5. А колко са идиотите в бялата къща? 240. Е, тук който е познал, го признавам. Обаче колко са кубетата на Александър Невски? Айде на баш, че не знаете. От провинцията съм, от Червен бряг. Христинка се казвам. Какво ви вълнува? Господи, колко кубета има Александър Невски? Мисля, че 3 или 4. 5 мисля, че са. С едно централно. Едно централно и 4 странични. Ти броила ли си ги или просто мислиш? Така го мисля, не съм се заглеждала конкретно за това и не съм ги изброила. От никъде не съм, от София съм. Добре, окей, колко кубета има Александър Невски? 5. Сигурен ли сте? Да. Кате, колко са сребърните кубета на Александър Невски? О, не знам. То няма сребърни кубета. Не ми да, златни са. Мисля, че... Ще ме снимате ли? Не ще може. Не, само кажете, няма да ви снимаме. Добре, само на мен ми кажете. Мисля, че са 2. Знаеш ли къде се намира Александър Невски? Къде се намира? Да. София. София бърчиците на палената тай. София се връци на карабиатичетата. Не мога да ви кажа точно колко. Горе-долу, 16, 93. 93. Как са 93? Попекадощи. Не са ли толкова много? В смисъл, окей, аз го казах образно, защото те са над 16. Госпожо, говорим за опазването на околната среда в миграцията на таралежите. Искам да ви питам, колко кубета има Александър Невски? Не знам право да ви кажа, макар че това е любимата ми църква, най-хубавата, най-големия паметник, но не знам. Не знам. Приблизително. 1, 2, 3, 4, 5. Здравейте. Откъде си? От Унгария. Унгария? Да. Разбираш ли горе-долу български? Горе-долу. Инглиш? Не, само български. Добре. Горе-долу. Как се казваш откъде си? Дания Боя съм. От Унгария. Дания, колко кубета има Александър Невски? Не знам, от 1, 2, 3. Не знам, горе-долу 4-5. Чувствам се тъпо в момента. Чувствам се тъпо в момента. Не го давайте това, моля ви се. Люба Евгения. Окей, госпожи, колко кубета има Александър Невски? О, не знам. 2? Да. Не са 2, госпожо, аз. 2 и също 4. Коя е права, коя не е права? Мисля, че са 4. Да ви кажа, не гледам нагоре. Аз и в Ню Йорк бех само долу гледах, нагоре да гледам. Аз и в Ню Йорк бех само долу гледах, нагоре да гледам. Може би... Според вас колко има? Според мен, знаете ли, че и аз не знам. Това е по-тъпто. 3. Сигурна ли сте? От колко години работиш тук, ми кажи? 15. За 15 години не се замисли един път колко кубета има църквата, катедралата. Топщо влизам вътре, пада светичка, ма да броя кубетите. Викаш, кубетата не определят степента ти на вяра в религията, в Бог. Да, това е... Петра, Да. харесваш ми? Ще да живеем заедно в младост, не. И вие ли живеете от младост? Не, аз съм в центъра, мога да дойда при теб. Ще дойда. Аре, ще спиме по едно джезе.